Искаш ли да изградиш пълноценни и здравословни отношения със своето дете, без това да те ограбва? Най-добрата стратегия за това е искреност, здрав разум, мяра в говоренето, взискателност и любов. Ще ви предложим 3 опорни точки за постигане на всичко това. Първо, да умеете да чувате собственото си дете, като заглушите вътрешният си монолог. Да чувате не само с уши, но и с сърце нуждите на детето и това, което то ви казва. Втората опорна точка е да бъдете благосклонни към него. В собственото си дете да можете да виждате най-добрата негова черта и винаги да я държите на фокус. Дори когато то ви изважда от равновесие, когато ви дразни, когато ви манипулира, да помните, то е творец, то е благородно. Това ще ви осигурява спокойствие, здрав разум и правилна преценка. И третата, най-важна част е да си давате почивка. Да умеете да се отдръпвате от детето психически и физически, така че да се отпуснете, да възстановите силите си и да заредите енергията си. Някои съвременни психолози казват, че децата трябва да се гордеят с нас, но на децата думата гордост нищо не им говори. Ако им кажете: "О, много яко", тогава те ви разбират. Бъдете яки родители, бъдете родители с приключенски дух. Осигурявайте им занимания, които харесват и на вас. Правете заедно нещата с вдъхновение и с много радост. Отидете на палат, карайте колела. Направете така, че децата да изживяват приключенията на живота заедно с вас. Ако искате да събудите заспалото дете в себе си, за да може то да общува пълноценно с вашето дете, последвайте моята страница.